Трима президентски секретари, трима представители на БСП, един депутат от Продължаваме промяната и един посланник влизат в състава на четвъртия служебен кабинет на Румен Радев. А какви ще са основните задачи на новия служебен кабинет и каква политика ще следва той? Очакваме да разберем днес от 12 часа в Гербовата зала на Дондуков 1. Темата сега в студиото ще коментираме заедно с моите гости, политолога Цветанка Андреева и социолога Геновева Петрова. Добро утро, дами! Доброто. Здравейте. Имаше ли изненади за вас от състава на служебния кабинет? Не бих казала съвсем, че изненади, можем да говорим за изненади. Разбира се, имаше различни очаквания за част от министерствата, но все пак така ангажимента за назначаване на служебните министри на президента и не бих казала, че има нещо сериозно изненадващо в състава. Госпожа Андреева? Не, аз също мисля, че няма изненади. Всичко е в контекста на политиката, която президента осъществява. За мен е така странното е това, което вече се наложи като тенденция, когато обсъждаме служебните кабинети, последните четири, които са съставени от президента Радев, е, че някакси трябва да разчитаме и всички се стараем да разчитаме неговата лична политическа заявка чрез избора на състава на кабинета си. Това по принцип не би трябвало да е така, защото ролята на служебния кабинет е да проведе, да осигури провеждането на честни избори и, разбира се, да преведе администрацията, държавната администрация през този предизборен период. Но вече виждаме, че четвърти кабинет Румен Радев дава определени политически знаци и заявки. Сега какви са тези политически знаци, които виждаме с този служебен кабинет? Какви са основните разлики, които виждаме с предишните му кабинети? На този етап все пак все още не е минало и официалното назначаване, където вероятно ще станат съвсем ясни политическите заявки и сигнали, но на този етап можем да откроим няколко неща или поне аз бих открила няколко неща от това, което видяхме от вчера до днес. Първото е, че няма, с малки изключения, няма така ярки политически лица. Единствените по-ярки политически лица, това са представители на БСП и то по-скоро представители на вътрешната опозиция в БСП, в което бихме могли да прочитаме един знак, свързан с социалистическата партия. Знаеме, че през последните месеци взаимоотношенията между президента и БСП не са, нека да кажем, не са най-гладки. И Корнелия Нинова каза, че очаква именно зад гърба им отново да има търсене на хора от вътрешната опозиция. Точно така. И второ, което аз бих открила вече по-цялостно за състава на това служебно правителство е, че то е повече или по-малко изразител на амбицията на президента за своего рода пренареждане. Или преструктуриране. Преструктуриране на икономически интереси, преструктуриране на политически пластове и може би в много голяма степен и преориентация на геостратегически приоритети. Ако трябва накратко да кажа какво ми дава основание да смятам това, това са решенията в сектори, в които които бяха поле на най-остър сблъсък през последните месеци между президента и правителството. Това са сектори като енергетика, сектори като сектор от отбрана, сектор икономика. И може би пропускам някой, но това са решенията в тези сфери, които наистина са изключително важни първо за развитието на страната от тук нататък, а второ и за непосредственото решаване на кризите. Госпожо Андреева, вашите знаци, които виждате в тези назначения на Румен Радев? Да, безспорно съм съгласна. Бих добавила към тези сектори и сектора отбрана, който дава ясна заявка. Отбрана и правосъдие. Всъщност избора на президента Радев навежда така на мисълта, че той прави реплики и влиза така в диалог с Продължаваме промяната, които той създаде. И с Демократична България, които пък се отказаха от него. Дори го обявиха така публично в лъжа, че ги е излъгал, че бил Атлантик и те затова го подкрепили на изборите. По същия начин от него се отрекаха и така политическите му отрочета, Продължаваме промяната. И всъщност той дава заявка. Искам да кажа, че фокуса му този път не е ГЕРБ. Определено фокуса му чрез избор на кабинет не е ГЕРБ. По-скоро се насочва към БСП, като ясно показва, че той е лидер в ляво. Дава заявка, че може да обедини
либералното ляво, градско, до по-крайните позиции, които са свързани с партията Възход на Стефан Янев, който пък, да, който пък в сферата на отбраната много ясно се разграничи и подкрепи по-скоро президента, отколкото собственото си правителство. Така че това са знаци, според мен, че президентът ще лидира лявото пространство, че категорично не е съгласен с провежданата до тук политика. Дори избора му за правосъден министър е силно емблематичен. Вижте, той не се спря на никое знаково лице, което носеше каузата на правосъдната реформа. Той се спря на Крум Зарков. Спря се на емблематично за БСП лице, така както беше избрал и Янаки Стоилов. Така че това са заявки в ляво. Някаква форма на реваншизъм очаквате ли от страна на служебния кабинет? Аз само преди да отговоря, бих искал просто да допълня колегата, че не просто заявки в ляво, това са заявки за лидиране на една много по-широка про-кремълски ориентирана политическа част от обществото. А що се отнася до очакванията за реваншизъм, предвид действията и нека да кажем противоречията между президента и правителството през последните месеци, има основание да се очаква известен реваншизъм. Сега дали той ще получи някакви по-преки и директни форми, така както беше при предишните служебни правителства и реваншистските действия срещу управлението на ГЕРБ, разбира се, предстои да видим. Някак си смятам, че предвид други по-сериозни за държавния глава цели, които стоят в основата на формирането, на излъчването на това служебно правителство. Заради тях, може би, реваншистските прояви няма да са чак толкова очевидни, но при всички положения, шансове и очаквания за такива съществуват. Госпожо Андреева, смятате ли, че ще има такива реваншистски прояви? Вижте, думата реваншизъм е прекалено силна, но според мен самия избор на икономическия министър до някъде е този реванш, който президента търси спрямо Корнелия Нинова. Това е човек, който тя уволни в знак на несъгласие и разминаване по случая за Украина. Но наистина, казвайки ляво, аз съм напълно съгласна, че лявото в България наистина се асоциира с повече про-путинска линия. В този смисъл лидиране на една силна левица е опасна заявка. Дясното сякаш остава много повече в евроатлантическия контекст и именно това е новото предизвикателство, което президента Радев ни поднася. Може ли той да изгради силна левица, която да се противопостави на сегашната, все пак обществено подкрепена ориентация на държавата ни и дали ще се опита да продължи линията си още по-хард, защото той от първия ден като президент провежда тази политика. Защо обаче президентът се спря на Гълъб Донев именно за премиер? Знаем, че той беше социален министър в три от служебните кабинети на Румен Радев. Защо точно на него се спря той? Аз предполагам, че имате предвид доста често споделените през последните дни интерпретации, че това би било знак, сигнал, че целта е това служебно правителство да бъде по-скоро социално, да постави във фокуса на своята дейност социалната политика и така нататък. Това ли е целта според вас? Може би можем да допуснем, че това е част от целта, публичното послание за акцент върху социалната политика. Но от друга страна, мисля, че има и чисто прагматичен аргумент за избора на Гълъб Донев. Все пак той е един от включително, не само той, но и той е един от много близките представители на екипа на президентската администрация, така че видяхме, че всъщност това са не просто участие в правителството имат не просто трима президентски секретари, а всъщност едни от най-близките и най-лоялните към президента представители на администрацията му. Защо обаче не виждаме вице-премиер на енергетиката? Това е въпрос, на който
така вълнува анализаторите. Някак си, сякаш всичко беше заложено на това да гледаме сега президента Радев, как ще се държи неговото служебно правителство спрямо Газпром. Според мен, не слагайки вицепремиер отговорен за това, той иска да измести леко фокуса, така че евентуално тези преговори да протекат доста по-меко и да не са толкова в центъра на вниманието. Макар, ще има ли забой там наистина връщането на доставките на руски газ? Вижте, това е само част. Това е само част от цялостната ориентация към проевразийската политика на президента Путин. Дали ще има дългосрочен договор за газ с Газпром или ще има диверсификация, не е единственият проблем и не е единственият ориентир, по който можем да съдиме. Някакси са от първия ден, пак казва, на президента Радев, лобизма му за режима на Путин, опитите му да реабилитира Путин на европейската сцена, когато след започването на войната каза, че преговори с Русия трябва да има и той още държи на тази линия. Но е ли основният проблем това дали ще имаме газ и то на каква цена? То е икономически проблем. И когато решаваш икономически проблеми с политически средства в условия на война, тогава може да навлечеш много по-тежки и дългосрочни травми, не просто само за икономиката, но и за цялата национална сигурност. Затова президента Радев трябва да е изключително внимателен в действията си, защото той е следен под лупа. Ще бъде следен не просто за лоялност от Кремъл, ще бъде следен и от НАТО, и от европейските партньори, а вярвайте, ще бъде следен и в България. В крайна сметка, всеки един негов избор ще направи заложник съдбата нашата, на обществото и на държавата ни, на бизнеса ни. Госпожо Петрова, има основателни ли са всъщност тези опасения за този завой, който може да направи Румен Радев по отношение на Руската федерация? Аз мисля, че той и съвсем така директно ги заяви. Преди седмица, мисля, поправете ме, но беше съвсем скоро, след като стана ясно, че няма да има така правителство с третия мандат. Така че мисля, че са абсолютно основателни. Още повече, че на вашия въпрос не е ли по-важна доставката на газ, а не така чисто политическото измерение на проблема. Всъщност, проблемът е, че Русия поставя Газпром така в позицията не просто на свой търговски представител и посланник в взаимоотношенията с другите държави, а в така използва го като един вид политическо оръжие. Затова и преговорите на която и да е държава, на което и да е правителство с Газпром, не са никога чисто икономически, не са никога чисто търговски въпрос. Защото ако бяха такива, ние нямаше в момента да сме в ситуацията, в която се намираме. Просто Газпром щеше да се спазва ангажиментите, след като, както се случи няколко месеца по-рано, българското правителство беше сплатило за доставката по условията на сключения договор. Предстои да видим обаче какви ще бъдат решенията в тази посока. Mm-hmm. Как ще коментирате избора на Иван Демерджиев за министър на вътрешните работи? Вижте, това е също така до някъде знаково лице, което се идентифицира с политиката на като продължител един вид или подкрепа за Бойко Рашков. Самия факт, че Бойко Рашков не присъства в този състав е... Това какъв знак е? Това е първо знак, че най-силното емблематично лице за Продължаваме промяната няма място вече в политиката и вижданията, така визионерските схващания на Румен Радев, но пък близко и подобно като поведение, стил и отношение лице се назначава. Искрено се надяваме да не ставаме свидетели на този тип реваншизъм по време на политическа кампания, свързана с арести на политически функционери, пък и на политически лидери, защото това наистина вече е в този тип реваншизъм, който ние си го свързваме с политическата история от преди 30 години.
Така че работата на МВР ще е изключително, изключително отговорна. Не вярвам да се стигне до край на войната между МВР и прокуратура с подобен министър. А всъщност това ще е един от най-оздравителните процеси в държавата. В момента, в който МВР и прокуратурата възстановят сътрудничеството си, иначе не може да се пребориме нито с изборните измами, нито с престъпността. Вчера Бойко Рашков отказа да дава някакви оценки на неговия си заместник и каза, че само времето ще покаже какви ще бъдат резултатите. Какво може да постигне изобщо Иван Демерджиев? Вижте, трудно е да предположим какво точно би могъл да постигне. Аз съм абсолютно съгласна, че така, изборът на господин Демерджиев за служебен вътрешен министър всъщност е от една страна продължение на досегашната политика на вътрешното министерство, а от друга страна обаче и така ясно разграничаване от Продължаваме промяната, която пък през последните месеци така наистина беше издигнала Бойко Рашков в своя знакова фигура и в едва ли не залог за сформирането на правителство. Какво би могъл да постигне? Мисля, че в рамките на този кратък период няма много неща, които би могъл да постигне по отношение на така цялостната борба, наобщо казано, с престъпността, но разбира се, много е важна ролята на Вътрешното министерство по време на кампанията на изборите и така лично се надявам да успее да гарантира така нормалното протичане на изборния процес и разбира се, така предотвратяването на злоупотреби с вода. Друго познато име, което виждаме сега в служебния кабинет, е това на Атанас Пеканов, който вече сме го виждали в ролята на служебен министър. Защо за пореден път президентът му гласува доверие според вас? Според мен също по сходен начин е реплика от към Продължаваме промяната. Нали. Избирайки лице, което не се включи в партията на Кирил Петков и Асен Василев, а което беше посочено от президента Радев, всъщност той дава знак, че при него все още е тази част от протеста. Тази част от лицата на протеста, които в крайна сметка той изгради, защото той беше автор на разпадналата се вече коалиция, на мнозинството. Това мнозинство беше легитимирано от волята на президента Радев, който успя да събере пред неговия протест, на неговия малък символичен площад пред президентството, градската десница, възпитаниците от западните университети, заедно с БСП. Там, между другото, беше и Възраждане. Така че той ясно показва, че е силната фигура и безспорно президента Радев е много по-силен от това, което Конституцията му предписва като правомощие. Той отдавна излезе от тази рамка и показва, че дали в добър или в лош смисъл това няма значение, но че е много по-силен лидер. От Продължаваме промяната, от БСП и от коалицията, която се разпадна, той може да възстанови. Имаме още малко време, но да ни кажете, смятате ли, че от този служебен кабинет може да се роди нов политически проект? Това също, което видяхме с Продължаваме промяната. Мисля, че една от целите на този служебен кабинет е точно такава, да не се роди нов политически проект. Затова и много от имената, които бяха включени, всъщност не са предварително очакваните. Затова и много от имената не са имена, които са имали повече или по-малко активност преди това. Разбира се, изключвам тези представители, които са били част от предишните служебни кабинети. Според мен, ако се върви към създаването на някакъв нов политически проект, то това е по-така разчетено като по-дългосрочна игра, за която периода на служебното правителство не би било достатъчен. Затова и смятам, че едно от намеренията е точно обратното. Предстоят ни обаче избори. Кой ще бъде най-сериозно наказан на тези избори от избирателите, според вас?
Ами, сигурно ще бъдете съгласна, че има такъв народ, ще бъде най-наказан. Ще прескочат ли те бариерата от 4%, за да влязате в следващия парламент? Спорно. Това е, да, това е въпрос, който наистина е предвид факта, че напоследък подкрепата за тях е на границата. Към момента изглежда като да не успеят, но при толкова малка разлика, възможно е и да успеят по някакъв начин да прескочат. Още повече знаеме, че избиратели като тези на Има такъв народ, избиратели като включително като тези на Продължаваме промяната, това са избиратели, които не нямат устойчива партийна идеологическа идентификация с определена политическа партия. Техният вот е изключително спонтанен. Той може да се мобилизира от едно единствено събитие, което се случи в периода на предизборната кампания. И тогава, когато става въпрос наистина за малък дял, резултатите могат да варират. И още нещо важно, което трябва да имаме финално, преди, моля ви. Разбира се, е това, че през последните месеци и в момента, и включително до изборите, ще бъдем свидетели на много силна флуктуация в електоралните нагласи на хората. Нещо, което за последните 30 години не се е срещало. Просто техните нагласи се сменят ежедневно с много силна динамика. Представи ви ми какво ще се случи на вота, който ще бъде на 2 октомври и съответно каква ще бъде избирателната активност. Благодаря ви много за този разговор.